българи юнаци на терена са царе. Орела на емблема, турикати в играта. Борят се един за друг, като братя в атака. В дефензивата няма алтернатива. Заради моци отиваме в Шампионска лига. Заради Недялков танка няма кой да мине фланка. А пак Клаудио Кешеро доминира в атака. Съни, Дяков, капитана и шампиона. 10 години поред това е закона. Кой е Роналдо? Владо Стоянов спасява на хално. Само напред и със силата Божи. Нови победи, ние сме готови. Кой е на върха? Лудогорец, Лудогорец. Папа на върха. Лудогорец, Лудогорец. Сърце и душа. Лудогорец, Лудогорец. За България. Лудогорец, Лудогорец. Кой е на върха? Лудогорец, Лудогорец. Папа на върха. Лудогорец, Лудогорец. Сърце и душа. Лудогорец, Лудогорец. За България. Лудогорец, Лудогорец. 10 години шампиони на България. Доминират орлите, всички състезания. Един отбор събра цяла държава. Наречена България напред продължава. 9 пъти шампион Марселиньо. Луда техника като Роналдиньо. Уеш, уеш, фриго, мезони. Марк ин бют де ла Шампионс Лиг. Уеш, уеш, фриго, де ла фрик. Марк ин бют де ла Шампионс Лиг. Кирил Десподов, топ титуляр. Здрава техника като Неймар. Джога Бонито, като Сезиньо. Пипа топката като Роналдиньо. Смело напред, нашите орли. До година в Шампионс Лиг.